Уважаеми зрители, добър вечер с новините на БНТ Море на 16 ноември. Основната критика на бизнеса към правителството е острият дефицит от реформи. Това стана ясно на петата годишна среща между правителство и бизнес, която се проведе днес. Все пак бизнесът похвали управляващите за успехите в борбата с престъпността и запазването на финансовата стабилност в България. Еврокомисаря Кристалина Георгиева, която присъства на срещата, отбеляза като най-голям проблем на страната ни образователната система и ниското качество на обучение у нас. Премиера Борисов коментира няколко от енергийните проекти, като обвини предишните правителства в неадекватни действия по тях. Не подмина темата и за незаконното строителство. Но виждате, ние няколко дена водеща новина, как държавата иска да събори незаконните постройки. Къде биха го превърнали това в новина? Че държавата иска да упражни закона, който по Конституция е такъв. И в него няма дали имаш две деца или имаш... Ето тук на мен много ми харесва пред Шератон. Точно това каренце, където са църквичката и това е празно с... Днеска имаме сила и власт, мога до щеска да струпаме един кокошарник и ние. И да кажем утре, чакай, моите деца живеят тук, как ще ви ги бутнете? Това е просто смешно и цинично и жалко. Ние самите искаме беззаконието да го узаконим. И няма да стане. Втори ден продължават вълненията в Несебър, предизвикани от акцията на ДНСК за събаряне на незаконни магазини и пристройки на къщи. Работното съвещание на заинтересованите страни при кмета на града малко тушираха напрежението и емоциите, но в късния следобед стана ясно, че административният съд в Бургас е отхвърлил молбите за стопиране на събарянията. В тази къща, включена в списъка за събаряне, живее Георги с семейството си, майка си и сестра си. След дълго ходене по институции за разрешение да издигне още един етаж, той надгражда таванския незаконно. Сега тая спалня, аз ще я правя склад, за да запазя горе къщината си и се местиме в хола с жена ми да спиме. Това е детската на малкия си. Тук имам парно, локално, горе ми са разширителните съдове. Като го разбият този покрив, аз не знам и как ще се отоплявам, как ще става всичко това нещо, не ми стига кълъв. Съседи на Георги разказаха, че в една къща живеят по 3 поколения, но местните власти са ги оставили всеки сам да се спасява. Трябваше да има един закон. Както е къщата музейна, с музейни прозорци, с дъски, с всичко. А те какво направиха? Без не обръщаха внимание, почна със строителство и кой каквото направи. Само половин час след срещата, на която протестиращите изразиха своето разбиране за проблемите на града, в колите на портата на крепостта бяха запалени гуми. От музея Старинен Несебър коментираха, че чак такъв вандализъм не се очаква. Крепостта е оцеляла, крепостните стени 1500 години, а ние сега за един ден ще я разрушим, за да защитаваме своите частни интереси. Димова допълни, че за премахването на следите от пожара трябва да дойдат специалисти-реставратори от София. По-късно стана ясно, че сред жителите на Несебър е започнала подписка за изваждането на града от списъка на ЮНЕСКО. От своя страна, от регионалната дирекция за строителен контрол бяха категорични, че събарянето на надстройките ще бъде факт до няколко дни. Вижте сега другите по-важни теми в емисията. Новородено момиченце беше открито в контейнер за смет в квартал Възраждане. Лекарите от АГ болницата се борят за живота му. Община Варна си иска от държавата юнашкия салон, за да го превърне в музей на спортната слава. Най-новата туристическа атракция във Варна е панорамната площадка на Галата, от която се открива една от най-красивите гледки към града. Новородено бебе беше открито рано тази сутрин в контейнера за смет във варненския квартал Възраждане. С линейка на бърза помощ детето е откарано в акушеро-гинекологичната болница, където лекарите се борят за живота му. Момиченцето вероятно е родено миналата нощ. Когато спешните медици го извадили от контейнера, било премръзнало и цялото в кал. В неонатологичното отделение в болницата е интубирано и положено в затоплен ковяз. Състоянието му е много тежко. В момента детето се реанимира, се полагат всички грижи необходими, за да се запази живота му, да се съхрани живота му.
Веднага след пристигането на линейката с детето в болницата дошли и полицаи, за да разследват случая. По данни от дежурния екип, майката е с психично заболяване. Сама дошла в болницата и казала, че е родила детето в 12 през нощта, а баща й го изхвърлил в контейнера между блоковете. Жената е в добро физическо състояние, но остава под лекарско наблюдение. Нейлонов плик с съмнително съдържание, оставен на автобусна спирка в района на ЖП гарата, вдигна на крак варненската полиция. По обяд за около 2 часа района беше отцепен. Забравеният нейлонов плик на спирката създаде доста неудобства за хората в един от възловите райони във Варна, какъвто е ЖП гарата. За около 2 часа беше променен и маршрута на автобусите от градски транспорт. Районът остана отцепен, докато плика беше проверен от екип на ДОТИ. В него са открити бутилка от минерална вода, парцали и буклуци, които по всяка вероятност са забравени или изхвърлени там, предполагат от полицията. Движението в района е възстановено. Вижте сега валутната информация за утре 17 ноември. Българската народна банка определи един щатски долар да се разменя за 1.4368 лева, британска лира 2.2982 лева, швейцарски франк 1.4587 лева. Варна остана на второ място в националната класация за най-добър град за живеене, но това не ни огорчава, коментира на брифинг кметът Кирил Йорданов. Той подчерта, че Варна е единствения град, който неизменно присъства в челните позиции на това състезание. Ние имаме 1 500 000 гласа. 1 500 000 гласа. Това е много сериозна подкрепа и ангажимент, разбира се. 1 500 000, ГЕРБ станаха с 1 600 000 и всички говорихме, че масово са получили подкрепата и доверието на хората. Там се движим и ние. 1 500 000. Сега, правете си каквито изводи, аз съпоставям цифри на масовост, нали, и на отношение. София е получила 5076 гласа срещу нашите 1,5 милиона. 5076. Бургас малко повече. 14508. Пловдив 32261. Сега от тук нататък повече внушения не са необходими. Разбира се, чакам да видя критериите, по които се е получила тая една точка разлика, едната точка разлика, но няма да се публикуват, ни казаха оттам, няма, ще бъдат скрити. Варна обаче ще получи други награди за отминаващата година. Сред тях са наградата фондове, програми и проекти за най-добро управление на средства от европейските фондове и отличителния приз на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация за спектакъла «Легенди за Аладжа манастир». Община Варна се иска от държавата юнашкия салон, за да го превърне в музей на спортната слава. Сградата е пресечна точка на много интереси, след като беше вкарана в активите на Национална спортна база ЕАД и обявена за продажба в сайта на Държавната агенция за младежта и спорта. Кметът на Варна Кирил Йорданов поиска държавата да върне сградата на общината. В града тръгна и подписка в защита на тази идея. Смелост, стройност, солидарност. С този девиз и смисъл за здравето на народа е строена тази сграда през 1910 година. Струвала е 45 000 златни лева, дадени от общината и дружество Черноморски юнак. Юнашкият салон е исторически символ на Варна, а хората още помнят. Тук борците играеха гимнастички, гимнастика. Тук като деца сме тренирали спортна гимнастика. Обичаме юнашкия салон, но аз от години не съм влизала вътре, не знам какво състояние. Варненци са единодушни. Най-старата спортна зала край морето трябва да се ползва по предназначение. Сега пак за спорта трябва да се използва. Нещо уникална сграда е. Да се остави пак същото, както е било преди. Изпратихме становище на министър-председателя, искане той да бъде отреден в собственост на община Варна с цел превръщането в музей на спортната слава на града. Сега всички очакват справедливо разрешение на казуса. Най-малкото, защото залата е строена с парите на гражданите, а не на държавата. Най-новата туристическа атракция във Варна е панорамната площадка в квартал Галата. От нея се разкрива една от най-красивите гледки към града. Мястото е предпочитано от туристите за панорамни снимки. Да видят новата придобивка в квартал Галата, първи дойдоха Димитър Стоянов и Никола Вангелов. Много техни спомени са свързани с това място. На времето пасяхме козите тук. Да. Беше една
скрипка. Стана хубаво. Да. Нямаше. Военните бяха, така аз бех в морско училище и казарми беше. Двамата варненци се спомниха още, че това място през 50-те и 60-те години на миналия век е привличало влюбените двойки заради романтиката, която създава красивата панорама тук. С по-хубава панорама няма никъде по Черноморието. Да го знаеш, където и да обикаляте, няма по-хубава, както тук. Ама днеска нямате късмет да е ясно времето да видите чак Балчик Варна. Панорамната гледка, която се разкрива от тук, доказва, че Варна може да се съперничи с всяка европейска дестинация. Така като погледнеш, аз предполагам, че тук ще водят туристите, за да могат да си направят снимки. Цяла Варна ще е за тях. Който не му харесва, нека да обиколи света, за да види, че няма по-хубаво място. Площадката е построена и озеленена за около 2 месеца. Търговски обекти и скара бира няма да има, обещаха от общината. Такива бяха новините днес. Нашият екип ви пожелава приятна и спокойна вечер. Време е за кулите. Варна Тауърс, новият център на Варна. В района на Русе, Разград и Търговище ще има разкъсана облачност, утре следобед намаляваща до слънчево време. Над останалата част от източна България и по Черноморието ниската слоеста облачност ще се задържи през цялото следващо денонощие. Сутринта на отделни места ще има мъгли. Ще остане топло за сезона с максимални температури във вътрешността на страната 18-23 градуса, по Черноморието 14-19, за Варна около 17 градуса. Вълнение на морето 0,2 бала, температура на морската вода 14-16 градуса. Още през нощта срещу четвъртък ще се заоблачи и на много места ще превали. Вятърът от юг ще се усили. Дневните температури ще се понижат до 16-21 градуса. В петък облачността ще намалее до слънчево. В събота отново се очаква да премине фронт, да се заоблачи и да завали дъжд. Температурите ще се понижат с 3-4 градуса, максималните най-често ще са между 15 и 18 градуса. Окей, такси. Таксито по вашия джоб. Днес селекционерът Лотър Матеус наблюдава приятелския мач на младежкия национален отбор срещу Гана в Мездра. От 16 часа националите направиха тренировка в Правец, която бе открита за представителите на медиите. Благой Георгиев ще бъде капитан за България в контролата с Сърбия в сряда. Както е известно, титулярният капитан Стилян Петров е контузен, а Мартин Петров по всяка вероятност ще остане резерва срещу Видич и компания. Победа срещу Сърбия, макар и в приятелска среща, е нужна. В момента България трябва да играе за своя имидж, след като доскоро на отбора липсваха успехи. А за да се постигнат, това става с победи в контроли. И разбира се, когато биеш и в такива мачове, тогава още по-сериозни национални отбори могат да искат да играят с нас. Анализира ситуацията бившия национален селекционер Стойчо Младенов. Треньорът на западните ни съседи Владимир Петрович има доста проблеми с контузени играчи, тъй като извън играта заради травми са Александър Лукович, Гойко Качар и Милош Димитриевич. Петрович доведе в София 5 дебютанти. Срещата е утре от 19 на Националния стадион в София. България и Сърбия играха за последно контролна среща в Белград на 19 ноември 2008 година, която трикольорите загубиха с 1-6. Първата ракета на България при мъжете Григор Димитров спечели една позиция в най-новото издание на ранглистата на АТР и вече е 114 в света. Гришо има нужда от още 60 точки, за да влезе в топ 100, а на него му остава един турнир до края на сезона – Чаленджера в Хелзинки.
Ако Григор стигне до финал, ще завърши сезона в първата стотица на света. Димитров има 491 точки, докато втора ракета на България Тихомир Грозданов с 43 точки и 565 място в света. В топ 10 на света голямата промяна е изкачването на Робин Сьодерлинг до четвърто място в света, изпреварвайки Анди Мъри.